И здравейте, неутрони. Аз съм Процтър и днес ще играем Evil Truck Simulator. Извинявам се, че не е American Truck, ама може и American Truck да почнем след като си завършим това, което искаме. Искаме да ударим 100 000 чисти пари от само доставки. И да, това ще ни е за сега целта. Не мисля да си купувам камион директно за заедно. Така че да. И да тръгваме. Имаме доставка на 163 км с камион Scania сме, моята любима марка камион. И хайде. От сега казвам, че ако пратките за 300 км и повече, няма да ги... ще ги правя на 2 клипа. Да, на 2. Така че да може всички да изгледате без да чакате 1 час и аз няма да го аплодвам и всичко. Оперешна линейка. Разпри ме. О, защо забива така? Секунда. Другото за Стралпол ми да гласувате за какъв камион да бъде. Оп. Добре, защото като бе, ще видим, че нито 80 км. Хайде светня за зелено, не искам. Младата няма такъв свет. Ох, супер. Няма такъв свет. Значи 710 км мога да ми напреди да пълня редовар, така че не е проблем. Газ. Няма за какво толкова да си говорим реално, но може да си поговорим за едно нещо, което го мисля и... то некадърен шофьор, дет съм аз. Пак направих една щета на камиона. Това... Щях да въпитам, искате ли да направим и поредица на Майнкрафт, да речем, в PvP България или синглплеер, който да бъде, за да може да... който да речем да правим нещо до определена цел и вие да ми давате реални мисии да правим, да речем да видим колко време ще държа с диамантени брони, протекшн еди колко си на бодлите на 2 кактуса и така, някакви такива работи, за да може да, взето нещо е такова. И да речем друга пък мисля да направиш къща от дърво и да я запалиш, да изчакаш да речем 1 минута и да се опиташ да я загасиш възможно най-бързо, да речем такива някакви, за да може да се опитваме, а пък в PvP България ще ви показвам да речем някакви видове секунда, че ми звънят. Такова, някакви видове PvP-та като стилове и как да се направи подземна къща и сега ще се върнем, няма да мръдна дори, да знаете. И ето ни отново не съм мърдала, ето даже наказанието за превишена скорост. Това ще го видя за камерата. По принцип аз карам винаги с превишена скорост и се оглеждам за камери. Но сега хич не съм го видял. Освен няма директно ще взема заем, ако открием хубав дилър на камиони, понеже аз вариантите на които видове камиони аз ще караме MAN, Mercedes или Scania. Аз предпочитам Scania да бъде, ама за сега има само за MAN вот, така че някой още като го аплодна го е открил. Така че не знам как се е случило, ама има вече за MAN вот, така че гледайте да
изберете това, което искате. А пък ако искате, може да ми дадете отдел скайповете си, ще събера 3 човека, ще направя един сървър или 12 да кажем, да 12 най-много ще бъдат. Ще направим един сървър и ще играем там, ще направим нещо, зависи. Ама искам и хората да са активни, защото не искам банвани играчи, да ми се сърдите после. Активни хора и това. Идеята е този сървър да се получи нещо като как да го кажа, част от феновете ни да могат да влизат и да ни питат въпроси, понеже ние не можем да отговаряме на всички коментари, защото да, нямаме достатъчно време с приятели ми, но той за момента може да отговаря, ако пишете коментари, защото той няма и без това да снима тия дни, защото без комп, ще гледа от телефона и да. Шегувам се, не е без комп, с един лаптоп, ама не може да снима. Няма програмата да записваме нищо. Между другото, кажете ми дали ви харесва идеята като за да си пускаме директно видеото като интрото ни, защото ние искаме да си имаме интро, не знам, програма за обработка, която не си слага тъпата икона или нещо друго. И да, кажете ми, ако искате просто да слагаме директно интрото, да пускаме видеото на интро. Значи, пускаме видеото от самото интро и после отиваме вече в играта. Това ми е идеята. Ето тук е пратката и сега ще приключим с видеото. Така, спирачка. Айде, раз. О, 360 градусов модерфукер. Ой, в насрещото, чакайте, че малко съм не наясно с линиите все още. Айде да им дам къснак. Моля те, не дей! Защо ме копира? Ау, шит. Малко тук се предсаках. Виждате ли колко съм добър, бе, хора? Нема тъксо да знам просто как съм минал. Те така са решили да я направят играта, че не можеш да спреш директно да им ти взима пари, защото това кой ще може да спре. Брано е открит. Има ли някакъв дилър? Не. Фак. Шет. И пак ме го убиха. Ще взема само 2000. Бле. Това пък е гараж. Не съм интересувал в момента от гараж. Поне. До сега. Отлично. Ей, на...
Окей. Това ще бъде за този клип. Я само си виждам имейлите. Търсят се шофьори. Значи, ако имате интерес, ние търсим опити с собствени камиони за голям брой доставки. До 6100 евра за една пратка. Вау, хора! Не искам. Добре, това ще бъде за този. Чао, чао!